работи ли новите данни? Огънят наближава 2 махали. Я го разпечатай. Да. Теренът на Рила беше труден. Имаше вероятност пожарът да се разрасне по хълмовете, защото в планината огънят винаги пълзи нагоре и никога не се връща. Надморската височина е около 2000 метра. Теренът е силно пресечен. Тук наклонът е до 45 градуса. Кога е следващия пас? 17:50. За кризисния щаб беше много важна информацията от новия паст, тъй като те искаха да се уверят дали действат в правилна посока. Готово е. Пожарът се е придвижил на север. Няколко дни по-късно пожарът беше напълно потушен. Това беше едно сериозно бедствие. За да го овладеем, всички ние трябваше да действаме бързо, координирано и адекватно.